Президентът на КНСБ Пламен Димитров е в студиото. Здравейте! Здравейте! През годините, когато сте оглавявали синдиката, са минавали десетки правителства. Това, което виждате в момента, смятате ли, че продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС ще постигнат компромис и ще съставят ново правителство? За първи път се намираме в режим на така наречената ротация, но аз съм умерен оптимист предвид интересите на двете коалиции и така особената среда, в която се намираме, геополитически и всякаква друга, че ще има правителство. Другият въпрос е колко време ще изкара то. Затова не се задаваме този въпрос. Поред мен аз не съм убеден, че то ще бъде дълговечно. Даже тези 9 месеца, за които са се споразумели, при всички тези приказки, които си наговориха, и след европейските избори, мисля си, че може би да имаме и не пресрочни избори през тази година, до края на тази година, независимо, че сега ще имаме правителство. То е една от версиите, че септември може да има нови. Поред мен на есен. Той сега ще направят някакво правителство. То ще бъде очевидно компромисно с много така, с компромиси от всички страни. И на есен със сигурност ще се има нови катаклизми, според мен. И може да има парламентарна, не знам, но правителствена криза, сигурност. Като президент на КНСБ сте водили преговори и с финансовото министерство. Смятате ли, че условието, което е поставено на Асен Василев, не само да се извини, а и да се оттегли, ще бъде изпълнено от него, познавайки го? Не мисля. Добре, кратко. Да видим как ще се справите с оценката пък на ресорния министър на труда и социалната политика Иванка Шалапатова. Тя беше до сега 9 месеца министър, но е и в списъка, който Мария Габриел изчете, който много вероятно да бъде редактиран тук, една прогноза на Евелина Славкова преди малко, но Иванка Шалапатова намира място и в кабинета на Мария Габриел. Каква оценка и поставяте вие? Това министерство е сред 4-5 министерства, които ние оценихме доста критично, с конкретни така аргументи. Нямаме време да влизаме в тях. Най-важното за мен е, че всъщност на пазара на труда не се правят необходимите стъпки и действия. България така някакси се пропуска, че икономиката е поставена в ситуация, която е негативна като тенденции. Последните 2-3 месечи вървим, следвайки обща негативна тенденция в Европейския съюз, Германия най-вече, което е в рецесия, нашата икономика започва да усеща тези негативни ефекти и на пазара на труда започват да се появяват уволнения. При това не заради въглищата и тази криза, която със сигурност е много неприятна и може би очаквана за някои, а в индустрията. Тоест, нито в икономическото министерство, нито в социалния екип някой погледна реално какво трябва да се прави, какви законодателни стъпки трябва да се предприемат, какви програми трябва да се подготвят. Ние правихме редица предложения с работодателите. Така че има сериозни причини да имаме сериозни критики към министър Шалапатова заради това, което не се прави на пазара на труда. Сега, в петък парламента възложи на финансовия министър Асен Василев да покрие дефицита от 1 милиард лева в енергетиката. Става въпрос и за обвиненията на Делян Добрев. Да ги припомним, че той обвинява Асен Василев за дефицита във фонд сигурност на електроенергийната система. Той даже използва думата Асен Василев е източил 847 милиона. Така ли е и през погледа на КНСБ? Факт е, че всъщност имаме дефицит към момента. Това е под 1 милиард, към 850 милиона по наши данни. Всъщност, да, през всички тези месеци държавните енергийни дружества бяха обезкръвени. Там дивидендите и купоните се иззеха преждевременно на 100% при това, не както обикновено вземат 50%. От старите им печалби от 22-а година, които имаха, не се оставиха да се инвестират, не се остави буфер в цялата система като цяло. При намаляващите цени на енергията и на квотите към настоящия момент, очевидно е, че няма новина в това, че в фонда за сигурност на електроенергийната система липсват 850 милиона. И те ще продължават да отварят по-голяма дупка, тъй като тенденцията е същата. Тя ще продължава и през цялата година. Лясото особено. Така че не виждам някаква изненада в това. Проблема идва на 1 юли, когато някой трябваше от този фонд да извади едни пари да плати на ЕРП-тата, на енергоразпределителните дружества, които трябва да поемат либерализацията в този етап сегашния, за да не стигне до хората някаква по-голяма цена на тока. Там пари няма.
А възможно ли е попълването на 1 милиард дефицит или това е изпитание на финансовия министър Асен Василев в разгара на политическата криза? Доколкото имам информация, бюджетът е подготвил половината от тези средства преди още да стане политическия така екшен в парламент, така че го 450 до 500 милиона лева, мисля, че има даже съответните документи от министра на енергетиката към Министерския съвет, одобрени от министра на финанси, т.е. парите ще бъдат намерени. Но това отново казвам, това не значи, че фондът ще продължи да функционира толкова стабилно, че да може да плаща това, което трябва да плаща. Защото той сега в момента има да плаща към когенерациите, към вейтата, към НЕК, която до 1 юли плаща пък към ТЕЦ 1, американската централа едната, която остана с договор, след като Контрол Глобал, знаете, вече няма договори, няма към тях плащане, тя няма и в момента работа. Така че към тези разходи на фонда, които ще бъдат финансирани по този ред, за който се приказваме с допълнителни средства от бюджета, остава въпросителната какво правим с домакинствата и СРП-тата. Там никой не е сметнал колко са парите. Порядъка според мен е пак на милиардно ниво, които трябва да бъдат ориентирани, така че тези между 25 и 40% от българите, защото толкова са по различни оценки енергийно бедните българи, да не им сложим от 1 юли непосилна нова цена, дори с 20% някой да увеличи, това някой трябва да го компенсира. Защото някак си тези 20% се коментира, че какво толкова сега? 20% ще ги дигнат. Ама това е заради цената, заради премахването на нощната енергия така, и повишаването на дневната с 5%. Точно така. Това повишение, мисля, че е неизбежно. Точно така. Само, че компенсацията няма дори предвидена за тези 20%. Това е допълнителен, още един допълнителен милиард. Точно така. Това казвам. Значи, аз сметам, че даже повече от това ще бъде. Тоест търсят се 2 милиарда в енергетика. Ами за мен, ако добавим, отново казвам, това действие от 1 юли, то може и да не стане, знам ли. Политиците са герои да вземат решение и след това да ги махат. Между другото, ние преди повече от 6 месеца казахме, че това е абсолютно невъзможно и неразумно да се прави от 1 юли. Помните, тогава се гледаше това точно закон за изменение на закона за енергетиката. Октомври миналата година, заедно с бюджета, тогава всички бяха бодри, казаха, няма проблеми, вижте цените, тук така всичко ще върви, ще има пари, дете се притеснява, ще компенсираме. И тогава единствено бях им против, доста остро бях им против, все тая, кой начул, кой не е. Сега всички почнаха да дадат заден ход, дайте да махнем, нали, да възстановим стария режим. Аз съм песимист, че можем да върнем либерализацията, просто причина, че взехме вече някакви пари. И то доста сериозни пари. А ние изоставаме, мисля, че 10 години вече изоставаме с този. Първо, че сме само ние, второ, че взехме пари, които вече са похарчени и някой трябва да ги връща пък към Брюксел, което не знам как ще става. Така че наистина срадата трябва сериозни разговори, разчети и сметки. Това е нещо, което може да обърне държавата. Независимо политиците как си говорят помежду си, си извинявай или без извинявай. А смятате ли, че ще бъде отложено въвеждането на излизането на либерализирания пазар за домакинство? Ако не бъде отложено, трябва непременно да бъде финансирано. Отново казвам, наредбата за енергийно бедните е факт, но парите по нея липсват, никой не е сметал колко трябва да бъдат. Днес има едни. Само така, 40% от населението е 2 милиона 400 хиляди българи. За тях говорим, че трябва да бъдат компенсирани. Дали сте 20% само или с повече, всеки може смята. Днес има протести на енергетици, автошествие. Това шествие получава ли подкрепата на КНСБ или е местна инициатива? Местна е, но няма никакво значение кой го организира. То е справедливо. Хората имат абсолютно право да се вълнуват за бъдещето си. То е неясно. Това споразумение, което беше подписано след протестите миналата есен, не е изпълнено. Почти на 100% и на 90% не е изпълнено. Подписът стои на академик Денков отдолу. Ако помни си, той каза, че си подел ставката тогава, но това вече няма смисъл, тъй като той се подари по друга причина, но това, което е поел като ангажимент към миньорите, енергетиците, всъщност не е изпълнено. Така че хората имат пълното основание да протестират и ако няма решение, защото това, което казах в момента, стои като демоклев меч на тяхната глава. Само да кажа, че тези пари, които в момента ги няма в фонда на сигурност на системата и се търсят, от тях 200 милиона има да взема ТЕЦ 2 и Мини Марица Изток. Само, че не ги взема, дали? И заплатите за април, за май стоят под въпрос в мините вече. Сега, значи, МВФ за пореден път предложи да се премахне плоския данък. Това е
Предложение, което КНСБ има доста от 2008 година, откакто се въведе после. Откакто се въведе, да. Ама на целия фон на този разговор, който проведохме за 1 милиард, 2 милиарда и така нататък, остава само и данъци да се повишат. Така че не мислите ли, че... Липсващите данъци, т.е. липсващите милиарди в бюджета обикновено идат през данъци. Те идат от не мислите ли, че ако се повишат... Така да е, ама ако се повиши данъчната тежест, т.е. въведе се прогресивна скала по доходите, ще се стимулира сивата икономика и отново ще се крият. Т.е. фиска пак няма да има достатъчно. Истината е, че към настоящия момент преките чуждестранни инвестиции, които се кълняхме, че станат някакви колосални, поне ще станем данъчен рай, тук ще дойдат и инвеститори, защото не искат да плащат данъци, нали, големите корпорации, са трагично ниски. Нали? Да не говорим за плоския данък с данък печалба. Не, аз говоря за двата данъка, които са плоски. Нали? Да. Сещате, за тях говорим, че ние сме против и двата да бъдат плоски. Нашето предложение, ако помните, и първо да бъдат толкова ниски. Нали? Нашето предложение беше да ребалансираме цялата система. Това е първото, което трябва да се направи. Колко ще плащаме и следващия въпрос. Тоест, колко данъчни приходи трябва да бъдат събрани е въпрос на математика. Как трябва да бъдат събрани от обществото, от хората и от бизнеса е политическия въпрос всъщност. И ние смятаме, че трябва да се ребалансира системата в момента. Данъка върху добавената стойност трябва да бъде намален на 15%, който е най-големият данък, но също той е най-несправедливият данък. Данъка върху печалбата трябва да бъде върнат на 15% и данъка върху доходи трябва да бъде направен 15% също с необлагаем минимум, равен на минималната работна заплата. Само чуйте, защото това, нали, трябва да се смята. Ние сме го дали като разчети преди доста време, го помните, правихме няколко конференции. Интересно, тогава бяхме подкрепени единствено от бившия премиер Иван Костов, който мисля, че разбира от данъци и в никакъв случай не може да бъде уверен, че е някакъв левичар. И беше заявено как това изглежда наистина доста по-справедливо. Да кажа обаче, необлагаемия минимум в размер на минималната работна заплата, заедно с по-висока твърда ставка, всъщност води след себе си намаляване на данъчната тежест и допълнителни възможности за увеличаване на данъчните приходи, като вървим нагоре с осигуровките. Това казва също МФЕ. Тоест максималният доход, сега дали трябва да изчезне, ми е трудно да кажа, защото малко трудно му остане, но трябва да се качи толкова много нагоре, че регресията, която става там, на най-високите доходи, да бъде поне, да не е регресия, т.е. да ни плащат по-малко общо данъчно осигурителна вноска, тези, които имат по-големи доходи и да получават по-голяма пенсия. Това е всъщност смисъла на това действие. Т.е. когато дигнем максималния доход, нали, не на 3 и нещо, който е в момента, а на 5, на 6, тогава от него половината, тъй като това обикновено трябва да бъде пенсията, която плаща НОИ, ще бъде вече други числа. Т.е. хората, които работят в IT-сектора, няма да бъдат ощетени, ако плащат върху по-голям размер, тъй като наистина ще вият една ясна, гарантирана и обещана, не, а гарантирана през закона пенсия, която се струва. Добре, благодаря. Това беше президентът на КНСБ Пламен Димитров. Ние продължаваме нататък. Гледате